Най-търсена хранителна добавка от Южна Корея – химохим. Химохим е уникална хранителна добавка, разработена в Южна Корея по поръчката на Министерство на здравеопазване от Корейски институт на атомна енергия. Това е уникален продукт, който се разработвал в рамките на 8 години. Съчетание на 3 билки, които дават много добър ефект за вашия имунитет. Продукт е преминал огромен брой изпитания, има международни патенти и сертификати. Химохим укрепва и регулира вашия имунитет, като помага на създаване на организм на нови кръвни клетки. Има имуностимулираща функция, като съдържа излик от 3 билки: Angelica sinensis, Ligusticum officinale, Paeonia и комплекс от специално подбрани витамини. Огромен брой положителни мнения от хора, които направиха курс от 4 кутии. Ако искате да получите повече информация за този продукт и как да го поръчате директно от производител, пишете ми на лично съобщение да ви изпратя линк към затворен онлайн магазин Atomy, да можете да се здобиете с този невероятен продукт.